То всичко, което се случва на Коледа е извънредно. Нали знаете, на Коледа стават и чудеса. Бихте ли казали според вас, защо господин Местан дава отдел на пресконференция в Кърджали? Е, това няма да мога да кажа. Нямахте ли представител на BTV в Кърджали да знаем и ние защо там дава пресконференция? Вътрешно партийно как го тълкувате? Е, не, сега ще го тълкуваме. Благодаря. Здравейте, какво очаквате от днешното заседание? Ами, получих. Моля? Очакванията ви какво? Ами, не знам, дневния ред трябва да го гласуваме. Ще видим. Господин Литви, как оценявате това, че господин Местан в момента дава пресконференция в Кърджали? Там ли дава? Да. Ами, не знам, трябва да чуя какво казва. Има и депутати с него от ДПС няколко. Дайте, ще има пресконференция, разбрахме се с господин Доган. След това, след нашия централен съвет, ще има брифинг за вас. Личното ви мнение, трябва ли да бъде сменен председател? Сега, няма лично мнение. Ако имам лично мнение, няма да правим централен съвет. Там ще кажат мненията.